Здравейте отново. Много ни заради с настроение Митака де Фуего. Направихме си готини снимки. Държахме голямата топка. Ще ги видите после в социалните ни мрежи. Сега... Що? Така е. Сега при нас е Лили Вълкова. Лили Астро. Така можем да те представим. Здравей. Здравей, добре дошла. В интерес на истината, когато правихме миналата година, въобще така редяхме предаването и градяхме рубрики потенциални, нали, гости, които по-често от един път да се завъртат. Имахме идея и нещо, което е правено, разбира се, в други формати, да присъства и астрологията. Да кажем, 2 пъти месечно, нали, абсолютно нормално е да се казва какво се случва към момента, да се избират различни теми, актуални събития, нещо, което сега се случва, нещо, което предстои или е значимо и е направило впечатление. Не е лошо да го помислим и за другия сезон, между другото, така че ще имаме и допълнителен разговор. Но кажи ни първо около теб какво се случва, как въобще се насочи към материята, какво ти костваше да се наложиш, защото предполагам доста хора имат желание, пък не всички имат успехи реализационни. Разбира се, че е така. Значи астрологията е една наистина доста необятна, духовна наука, аз така я наричам. И изучаването изисква наистина много сериозен, това е сериозен процес. В нея вложих много любов и много време, защото ние никога не можем да научим. Винаги има нещо, което трябва да се учи. Не спира. Абсолютно. Просто това е факт. Така че аз повече от 8 години се изучавам астрологията, но кое е най-интересното в момента така да кажа, в космоса, какво се случва? Интересното е това, че имаме в момента един съвпад на един малефик, който се нарича Марс. Малефик, да. Марс и Уран. Това са 2 планети, които са свързани. Едната е с агресията, другата е така и с спорта, разбира се. Ние винаги търсим в проявлението на всяка една планета позитивното и негативното проявление в астрологията специално. Така че Уран е планетата на астрологията, на приятелството, на... Ти си Уран. Да. Така че това е съвпадък, който се случва в звездата Ангол. Те са на подвижни звезди и всъщност руснаците наричат главата на Сатаната, което е доста трудна позиция. Това е една позиция, в която всъщност се усеща едно напрежение. Напрежението идва от Марс. Марс е така младата енергия, която е свикнала да действа, да бъде по-агресивна, да случва нещата, но и със спорта. И всъщност, когато имаме такова разположение на планетите, хубаво е да внимаваме как общуваме в социума. Защото това нещо може да ни изиграе много положителна роля и много негативна. От една страна... До кога е този период? За всички хора си... Да, за всички хора, разбира се, но при някои по-добри разположения се проиграват много по-положително. Периодът е от 15 до 20. Просто този период трябва да бъде... сега в момента тече 5 дни. Тече и това е най-актуалното. И в средата на астрологичните среди ние всъщност коментираме доста тази позиция. Защо? Рядко ли е това нещо? Рядко се случва. Значи това нещо се е случило преди 1942 година. Иначе на всеки 2 години имаме среща на Марс и Уран. Тези 2 планети се срещат всяка година, но на различни места. Сега попада просто в Ангол. И това нещо трябва да го имаме предвид като така леко напрежение. Нали, в никакъв случай не искам хората да го приемат като нещо с една доза умереност, така да го нарека, така че да може да бъде... Аз го усещам между това напрежение, не знаех, че се дължи на планетите. Да. Всички тези катастрофи, пожари, които те са свързани с точно тези аспекти. Добре, ти казваш да обърнем внимание, какво трябва, как обръщаме внимание? Значи ние трябва да пренасочим тази негативна енергия в позитивна. В смисъл да обърнем внимание това напрежение, да го
насочим в спорта, примерно, да бъдем малко по-активни. Винаги има начин, по който ние да пренасочим тази енергия. Затова астрологията е един инструмент, с който всъщност ние насочваме хората как да проявят в по-положителен аспект нещата. Тоест сега може тия 5 дни малко повече спорт, малко по-такова обрано общуване. Точно така, да не обръщаме внимание на провокации, да бъдем малко по-умерени и да знаем, че всъщност звездите по някакъв начин не предизвикват. Не всичко зависи от човека. Просто енергията е такава. Тук ти ни обезсърчи сега. Чакай, не зависи от нас, всичко е предначертано. Но има и нещо много хубаво, разбира се. То никога не е в астрологията. Дуалността е много, много важна, защото всичко е по двойки, така че да може да има баланс. Плюс-минус, разбира се. Така, най-хубавото е, че Венера вече е видима. Това е малката благодетелка, която всъщност ни дава най-хубавото женско проявление, нали, тази желанията, нашите сбъдвания на желания. Това е красотата, модата, всичко, което е красиво, стойностно, това, което искаме да случим. Така че тя е в много добра позиция. Тя ще бъде в хармоничен аспект с Юпитър. Това е другия благодетел. Значи имаме малък и голям благодетел. Малкият е Венера, големия е Юпитър. Кога е това съвпадение между тях? Това е в края на седмицата. Очертават се така много интересни любовни срещи, защото хората много се интересуват от любов, от пари, от случване на нещата, така че не винаги имаме нали, само негативни такива. Винаги има баланс. Ти каза, че има баланс, но някакси не може ли да не е толкова балансирано, да натежи положителното? Зависи кой как мисли. И кой с разположение на духа. Наистина това е много важно, да бъдем винаги положително настроени, дори и негативни неща да ни се случват, да знаем, че винаги след трудни такива моменти идва хубави момент, защото баланса всъщност идва от това. Това вече зависи от човека, точно не е от звездите. И как приемаме нещата, наистина. Да. Добре, ти... За силата на духа и това, което казваме на всеки усещането, и съм много съгласна с теб, има едно място, на което силата на духа на абсолютно всички хора се променя. Всичко се случва по много различен начин. Това е фестивала на фолклорната носия в Жеравна. Там усещанията са съвсем различни. Не се чувстваш нито като в града, нито се чувстваш като... Просто е много магично, бих казала. Затова имам удоволствието да те покана на фестивала на фолклорната носия в Жеравна. Ето вижда какво става въпрос. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра, където българите идват да празнуват, отдават почит и наследство възкресяват. За Жеравна, за песните и за хората, затъпана хайдутите в гората. За българщина тука се разказва и хубостта на българката се показва. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра. За Жеравна, където гайдите се чуват, дъхът ти спира и сърцето там остава. За 16-та поредна година. Да. 23, 24, 25 август. Лили, не знам дали си правя прогнози така за края на август, но може като видиш какво ще е разположението на звездите, да направим една прогноза, да видим какво се случва. От друга страна, в малко по-такива локални изследвания на карти, или как се нарича, просто проверка на състоянието, как протича една такава среща, като дойда, примерно, като клиент при теб и казвам, искам астрологична прогноза, какво ми предстои, какво да наблегна, какво да избегна.
Какво се прави? Значи, първо много е важно да имаме точен час на раждане. Ние си знаем датата, знаем всички останали, нали, подробности, къде сме родени. По принцип има и хора, които не знаят, разбира се. Това е малко по-старото поколение, но това е много важно. Часа на датата, часа на раждането е много важна, защото тя определя домофикацията. Това са домовете, в които попадат определени планети или събития. Всичко това е изключително важно. Там е нашия асцендент. Ние е важно да знаем нашия асцендент, в кой знак се намира. Така че много са нещата. Едно от най-важните неща е да знаем Слънцето там, където е нашата зодия, да знаем Луната, защото това са нашите емоции, нашия дух вътре в нас. Асцендент е как ни приема социума ни, как се изявяваме в обществото. Т.е. не е зодията доминираща пред обществото? Не бих казала, че е зодията. Всичките тези три фактора са изключително важни. Разбира се, при мъжете Марс е много важна планета, а при нас жените Венера. Гледаме, при мъжката карта се гледа повече активността на Марс, къде се намира, в кой знак, а при жените Венера, разбира се, защото това е най-женската енергия, и Луната и Венера. Да, често се ползват така като символи. Но сега, тук според мен доста голяма част от хората моментално отпадат от една предстояща прогноза, защото аз ще дам себе си за пример. При живе, моята баба така претендираше, че знае точния ми час на раждане и се посочваше час 12 на обяд. Майка ми, която няма кой по-добре да знае, беше категоричен, че е 14 часа. И този спор беше години. А 2 часа, доколкото знам, не са така плюс-минус 1-2 минути. 2 часа вече изменят. Да. Значенията, дори понякога и минути са важни, секунди, разбира се. Има метод астрологичен, който може да се намери часа на раждане. Ректификация това се казва. Да. Другият вариант да открием часа на раждане, това е S-Ground. Те са, понеже имам така доста хора, които ги насочвам там да отидат, но... те отиват ли? Аз никога не бих отишъл да търся по общини часове, просто нито време имам, нито такъв импулс ще имам. Директно ти казвам, ако дойде и ми кажеш, трябва ми точен час. И аз ти казвам, майка ми казва 14. Обаче майка ти в този момент ражда паника, болка, страх, така. Абсолютно е възможно да сгреши. И ти ми правиш една прогноза, по която аз започвам да живея, да се подчинявам и така. Аз не мисля, че може да се сгреши. Тя е грешна, да. Ти не допускаш, че... Не допускам, че може да се сгреши такова нещо. Че са на раждане? Да. Освен ако не е операция или нещо, което те изкарва извън... Аз просто давам пример, нали? Аз мога да не съм точния показател. Принципно да. Има много хора, наистина, които не знаят, че са на раждане. Пак казвам, ректификацията е един от методите, с които ние откриваме часа на раждане, и то е по начина, по който се случват събитията в живота ни и кога. Нали? Това е много важно. Примерно... Събития от типа да почине някой или как? Важни събития, да. Като примерно раждане на дете, сватба, виторенски бал, всички тези неща също определят, нали, можем да намерим часа на раждане. Да се ориентираме къде се намирате, нали, като... Но ако нямам точния час и ще ми отнеме време, аз съм роден в друг град, трябва да отида, нали... Просто директно знаем, че няма да стане. Така, да. Как можеш нещо, поне да не е така детайлно, Луната ми е в дом 5 или 6 или там какво се казва, не може ли да бъде изготвена? Аз съм роден на 16 април, да кажем. Казвам ти това. Имаме спор за часовете 12-14 и някак си да се... Може, но тя ще бъде много по-обща. Няма да бъде точна, просто има, казвам, нали, кои са важните неща, домофикациите, а всичко останало за личността, като личност, ние можем да дадем една по-ясна представа кой си ти. Нали? Къде са твоите силни страни, какво притежаваш като ресурс. Общо взето всичките тези неща се виждат в наталната карта, просто събитията не можем да видим. Нали? Как ще се проиграе, кога евентуално. Това е разликата. Но с детайлния час и тази информация, която вече е пълна за личността, можеш да кажеш и какво предстои. Разбира се.
Да, това, разбира се. Това направо супер ме... И мен ме озадачава. Да. Това е наистина много такъв добър инструмент за предикция, така да го нарека, просто за да можеш да погледнеш напред във времето, евентуално, нали, какво предстои. Но в никакъв случай, нали, не искам хората да си мислят, че ние сме гадатели и така, защото това нещо всъщност е на базата на изучаване на архетипа на планетата, на самата зодия. Всяка зодия си има своя силно проявление и ниско проявление. Изобщо всички тези неща се анализират и всъщност един добър астролог трябва да учи минимум 10 години, за да бъде наистина много добър в работата си, която извършва, а всъщност интуитивния е още по-добър, защото всъщност интуитивното четене е наистина свързване буквално с енергията, с космоса, защото ти, когато провеждаш разговор в консултация, трябва да усетиш човека, трябва да разбереш всъщност кое е нещото, което най-много иска да реши като казус, да разбере, за да може да продължи напред, всъщност. Ти си иначе и като психолог нещо, и като най-добър приятел, и като Точно доктор, така. пред който всичко се казва, нали? Много е заплетено. Много ми отговаря на един въпрос, който ми казва, че не можеш да обобщиш хората от една зодия, че са еди какви са. Точно, да. Нали, Говорим, имат сходни... че се оказва, че не е точно зодията, че изобщо не е това, което определя. Ни определя. Исках да кажа нещо и сега ми избяга. Тоест, оказва се, че няма нищо случайно. Нали? Всичко е предначертано. Абсолютно. И как случайно се видяхме, как такова, всичко някъде е било така генерирано и предначертано. Някъде бях чел едно изследване, че абсолютно всичко е потенциално възможно да се случи. Може да е след 300 години, но тук да има един тюлен, който говори, както ние представихме. Да. Нищо не е невъзможно. Нали? Просто трябва да дадеш време, което естествено първоначално генерално го отричам. Някой да ме обори, защото никой няма да доживее до тогава. Но пак е във връзка с това, че ние си имаме един път и това нещо ще стане неминуемо. Неминуемо от тук ще мине влак след 5 века или ще бъдем в аквариум или нещо си. Просто всичко е възможно. Разбира се, имаме много малка част от това да променим посоката. Астрологията е инструмента да променим посоката, да решим дали ще тръгнем по лесния път, нали, по-прекия път, когато насочваме хората, или ще се движим по възможно най-трудния и бавен път, примерно за да постигнем наши цели. Говоря, нали, най-общо. За това всъщност астрологията, аз много следвам руските школи, защото там са наистина много добри астролозите. Тук в България също си имаме топ астролози. Трифон Николов е един от тях, Румен Колев, Филип Филипов. Изобщо те са така мои големи учители в най-така общ план да го кажа, но по принцип руснаците са хора, които наистина са много добри. Руснаците много добре предават нещата в... Добре, то как се определя един астролог, че е добър в професията си? Като започне да има обратна връзка от своите клиенти, които казват, стана точно така или... Когато часовете са ти резервирани в рамките на един месец напред. Така се определя. Ето това тук може би вече и маркетинг, и нали, чисто бизнес как ще се позиционира, защото може някъде в руската тайга да има перфектен астролог, който обслужва там 10-те баби наоколо. А може да има един не до толкова добър комерциален в центъра на Москва, който е резервиран за половин година напред. То зависи как ще се поставиш, нали? Съгласна съм, до някъде е така. Въпросът е, че всъщност тази обратна връзка на хората, тя ти дава много сериозна индикация, всъщност на какво ниво. Когато ти каже, това така се случи, нали, благодаря ти за насоката, това е достатъчно. За да разбереш, нали, как се движиш като... Какво ще кажеш ли за тези хора, които аз самия се сещам за някои мои познати, които просто има като хоби, нали, така да се занимава с астрология. Кажи нещо тук нали, кога си роден, часове, това. Аз съм такъв човек, да. Ти се занимаваш с не се я занимавам, просто се ровча и ми е любопитно. Иди си чертай с Еми, аз ще продължа разговора. Сега, ако ти кажа, много ще ми е интересно следното.
кажи. Някак си да си установя часа на раждане и да ви дам данните на двете, за да видим, нали, един любител и един в материята, дълбоко навлязал. Така, шегувам се, разбира се, но откъде тръгна този въпрос? Какво ти е мнението за тези, които като хоби, то по-скоро ти себе си да разтовариш? Себе си, аз за себе си винаги си робиш. Първо, астрологията е много интересно нещо, което трябва да... Така хубаво е да имаме поне малко яснота как се проиграва, енергията, как се движи. Да. Това е много важно, защото руснаците казват предупреден, въоръжен. Ние когато знаем какво предстои, нали, поне частично, знаем как да се защитим или да се насочим. Изобщо това са важни неща. Ако искаме да успеем, примерно, аз примерно си правя натални карти на хората, с които работя. Какво означава натална карта? Натална карта е рождената карта. Тази карта, върху която аз правя хороскопа. Нали? И всъщност това е, можеш да разбереш този служител, дали е подходящ за твоя офис. Да. Нали, това е... Тук корпоративно може да те наеме една фирма, да кажем, и ти да си част от екипа, който избира кандидатите. Да. Аз ще кажа една приказка, която на руснаците е точна и ясна, но нашата е много по-така богозвучна, да кажем. По-добре да се криеш и никой да не те търси, отколкото да не се криеш, а всички да те търсят. Нали, горе-долу определя същото нещо, но тук има някакъв тип, може би по-скоро такава корпоративна астрология, която, нали, да бъде в услуга на голяма компания, която иска подбор на кадри. И тук всъщност, ако аз се представя отлично пред интервюиращия ме, а ти обаче дойдеш отзад и кажеш, в картата му, то е... Там заблужденията тотално отпадат. Не можеш да финтираш и да заблудиш. Да, не можеш, защото то се вижда в наталната карта. Просто винаги има така определящи фактори в наталната карта, дали този човек е подходящ за тази работа. Примерно, зодия Телец са много добри в кулинарията. Примерно, един готвач, ако иска да започне работа като много добър готвач, ние си търсим шеф-готвач, значи трябва да има хубаво да има, примерно в зодия Телец да има определени планети, примерно, и те определят, че той наистина е добър. Кажи, така, зодия Близнаци, кое е добре така се определя? Най-хубавото при зодия Близнаци е, че това са супер комуникативни хора. Умението да комуникираш с хора е много ценно, много важно. Почваме с не до там точните прогнози. Те са много добри, между другото, в организирането на екскурзии. Изобщо може да се довериш на един близнак, ако реши да ти направи, да ти организира екскурзията, защото той е информиран. Той знае на всяко място, кое е интересното и важното нещо, което трябва да видим, а не да си губим време. Фестивал Жеравна? Да. Може, нали? Близнака е подходящия човек. Ето, за това сте. Кажи ми за зодия Овен в такъв случай. Това е любимата ми зодия. Не казвай нищо. Казвам, защото всяко начало започва с Овена. Това е първия знак в хороскопа. Зодия Овен са едни от най-упорития знак. Те са най-упоритите животни. Айде, за трети път ще говоря. Така че всъщност зодия Овен е много близка до моята Козирог. Аз съм много твърд Козирог като цяло, нали, сериозен Козирог с много планети и всъщност аз така разбирам прекрасно с зодия Овен, защото те казват, те са трудни, нали, те са много егоистични, те са много... Какво го казват? Добре, аз ще изляза. Значи, след като тебе не можах да те... И всъщност зависи как предразположиш един човек към себе си. Това е едно от най-важните неща. Няма лоша зодия, няма лош знак. Много се говори за моята зодия по принцип. За близнаците. Право се говори. Кажи ми, Лили, моля те се за такава спойка, комбинация близнаци Овен. Сега в ако трябва да... То ще бъде много насериозно, ако го кажа, но ще го кажа, защото така го говорим. Това ли е последния ефир? Защото трябва да направя... Синастрия се нарича. Следващата стъпка за по-сериозни такива
при връзки, при лични взаимоотношения, при партньорства в работата. Синастрията се налагат двете карти и се виждат къде са допираните точки на двама човека в професионален или личен план, нали? Зависи кой каква натална карта прави, но като цяло не бих казала, че се допълват много двата знака. Приятно ми беше. Чао! Въпреки, че въздухът е адаптивен, той умее да се адаптира, защото това е и най-хубавата страна. Докато огъня е малко труден. Той просто иска да изяви себе си, защо да е така. Да. Спри, че ме компрометираш. Значи, много любопитно беше. Просто тук ми напомнят, че трябва да приключваме вече с ефира. Няма да приключим нищо, искам да изява себе си. До 2 часа сме тук. Ще се изяви и тогава ще продължим. Пожелаваме ти едно много хубаво лято. Благодарим ти, че беше тук. Ще се радваме септември отново. Пак да дойдеш. Разбира се, насреща съм, поканете ме и ще дойда. Благодарим ти. А ние тук ще бъдем утре точно 10. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Първокласни млечни продукти Равдин.